Добър вечер на Рождество Христово! Християните по целия свят отбелязват един от най-светлите празници с надежда за мир и смирение. Честито Рождество на всички вас! Бъдете благословени! Започваме с най-важното на 25 декември. Хиляди християни се стекоха в храмовете в цялата страна, за да отбележат раждането на Божия син. Атмосфера след малко в новините. Съединените щати орязват бюджета на Организацията на Обединените нации с близо 300 милиона долара. 237 милиона лева европейски средства са предвидени за модернизация на транспорта в 39 големи градове до година. Българският патриарх и Софийски митрополит Неофит отслужи празничното богослужение за Рождество Христово в катедралния храм Свети Александър Невски. Стотици вярващи присъстваха на светата литургия и си пожелаваха здраве и щастие. Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски отново се изпълни с вярващи, които на Рождество Христово дойдоха, за да се помолят на светлия празник. Литургията отслужи патриарх Неофит, а в синодалното си послание за Рождество Христово той пожела на всички здраве, бодър дух и да са благословени във всяко богоугодно и доброполезно начинание. Пред запалените свещи хората си пожелаваха здраве за себе си и близките си. Налипсваха и чуждестранните гости. Честита Коледа на всички, да сте живи и здрави и да сте много щастливи през цялата година. Пак честита Коледа! Обикаляме и разглеждаме. От Албания сме. Църквата е много красива. Пожелаваме на всички честита Коледа. Честита Коледа на всички, на вас българите, на София, на целия свят. Десетки вярващи католици се помолиха за здраве и мир в столичната катедрала Свети Йосиф. Навръх Рождеството храмът посрещна и много чужденци. На вечерната литургия присъства и апостолическият нунций у нас, монсеньор Анселмо Пекорари. Втора литургия за Рождество беше отслужена в столичната католическа катедрала Свети Йосиф. Радваме се, че Бог искал да бъде толкова близо до нас, че стана един от нас, че стана човек, че се въплоти за нас, за нашето спасение. По такъв начин показва, че много ни обича, че иска да бъде помежду нас, да остане с нас. Десетки вярващи участваха в вечерната рождественска служба. Много от тях бяха чужденци. Ето за какво се помолиха. Покою и спокою. Духа. За по-добро бъдеще, за всичко, което ни е необходимо, защото има и доста проблеми в света. Затова трябва да се молим и за по-добър свят, за по-добър живот. В църквата дойдоха и Майя и Мариан с малкия Никола. Ами най-вече ще се помолим да бъдем здрави ние и всички хора. Ще се помолим да растат децата в мир и да израснат с надежда. Тези дни много си мисля за тези войни, които са в момента навсякъде по света и ще се помоля наистина да хората да не си го причиняват това нещо. А от католическата катедрала напомнят, че от нас зависи да изпълним празника с смисъл, да раздадем на близките си не само подаръци, а любов и топлина. Папа Франциск отправи послание за мир към света и по-конкретно за светите земи на фона на повишеното напрежение заради Йерусалим. В традиционното си обращение към града и към света, главата на Римокатолическата църква обърна внимание на продължаващата война в Сирия, на сблъсъците в Йемен, изрази надежда и за успокояване на ситуацията на Корейския полуостров.
Папа Франциск използва традиционното си коледно послание и благословията Urbi et Orbi към града и към света, за да отправи призив за мир и намиране на решение на проблема в светите земи, като се позволи съвместното съществуване на две държави в взаимно приети и международно признати граници. Това е втория път, когато папата публично говори за Йерусалим след решението на Тръмп да признае града за столица на Израел. Mentre sul mondo soffiano venti di guerra. Ветровете на войната духът в нашия свят и един отживял модел на развитие продължава да поражда упадък на човечеството, обществата и околната среда. Коледа ни приканва да се вгледаме в децата, заяви Франциск. Главата на Римокатолическата църква призова събралото се множество да се вгледа точно в лицата на децата мигранти, на тези живеещи в засегнатите от войни зони и на тези, които са пострадали от природни бедствия. Виждам Исус в децата, които срещнах по време на визитите си в Миянмар и Бангладеш. Надявам се, че международната общност няма да спре да работи в защитата на тези региони. Папата спомена, че Сирия остава белязана от войната, продължаващият конфликт в Йемен е до голяма степен изпаднал в забвение. Той не пропусна да спомене и Украйна, където по думите му конфликтът трябва да приключи по пътя на изпълнението на достигнатите споразумения. Франциск обърна внимание на съдбата на непълнолетните мигранти, които пътуват сами при нечовешки и стават лесна плячка на трафикантите на хора. Папата се спря и на напрежението на Корейския полуостров и каза, че се моли разногласията да бъдат преодолени и да се изгради взаимно доверие в интерес на целия свят. Сериозни инциденти в днешния ден от света, за съжаление, с жертви. В Москва автобус падна в пешеходен подлез на метрото. Загинаха 4, други 11 са ранени. В Берлин 58-годишен мъж се блъсна с колата си, пълна с бидони, с бензин и газови бутилки. В централата на Социал-демократическата партия следват подробностите. Катастрофира и падна в пешеходен подлез до метростанция Славянски булевард в Москва. 4 души са загинали, 11 са ранени, 3 са в тежко състояние. Инцидентът не се смята за терористичен акт. Работи се по две версии. Автобусът да е бил ударен от друга кола или да е имал проблем с спирачките. На мястото на происшествието е бил и кметът на столицата Сергей Собянин. Той изрази съболезнованията си на семействата и приятелите на жертвите. На място има и полицейски и медицински персонал, както и 3 хеликоптера. Автомобил се удари в централата на германската социал-демократическа партия в Берлин. Катастрофата е станала около полунощ. Шофьорът, 58-годишен мъж, е единственият пострадал. В колата са открити туби с бензин и бутилки с запалима течност. Следователите първоначално са разглеждали случая като опит за палеж, но по-късно шофьорът на колата е признал, че е направил опит за самоубийство. Не се знае дали в сградата е имало събитие на партията. Стана ясно и, че мъжът е оставил запалителни материали и пред централата на партията на канцлер Ангела Меркел. Действително, портиерът на сградата на ХДС е съобщил, че неизвестен мъж е оставил сак, съдържащ брикети и запалки за скара. Продължава разследването на неговите мотиви и причините да вземе на прицел сградите на политическите партии. Тайфунът Тембин достигна Виетнам. По-рано над 650 000 души бяха евакуирани заради приближаването на стихията. Според агенция ДПА, властите са разпоредили да бъдат евакуирани над 1 милион души. Тембин вече премина през Филипините, където отне живота на над 200 души и причини значителни разрушения. Бурята се придвижи към Виетнам с ветрове със скорост от 100 км в час. Мостове и пътища на остров Минданао са разрушени или блокирани. 70 000 души бяха принудени да напуснат домовете си в Филипините. Тембин ще бъде 16-та тропическа буря, която връхлита Виетнам тази година. От началото на 2017 година 390 души загинаха или изчезнаха безследно във Виетнам. Над 650 бяха ранени. Американският посланник при Обединените нации Ники Хейли обяви, че Вашингтон урязва близо 300 милиона долара от бюджета за Международната организация за до година, предава американското издание Washington Examiner. През фискалната 2016 средствата за ООН са били в размер на 5 милиарда и 400 милиона долара.
Хели определя съкръщаването на средствата за ООН като историческо намаляване, което ще допренесе за справянето с проблема с раздутата администрация на организацията. Тя обяснява, че проблемът с неефективността и пренасищането на ООН е добре известен. Вече няма да позволим да се възползват от щедростта на американския народ, категорична бе Хели. Тя отбеляза, че е доволна от резултата от преговорите по бюджета и добави: можем да сме сигурни, че ще продължим да търсим начини за увеличаване на ефективността на ООН, като същевременно защитаваме интересите си. По-рано бившият губернатор от Южна Каролина се обърна към 193-членното общо събрание на ООН с уверенията, че ще бъдат предприети стъпки срещу държавите, които подкрепиха необвързващата резолюция срещу решението на американския президент Доналд Тръмп да признае Йерусалим за столица на Израел. САЩ ще си спомнят този ден, в който бяха откроени в това събрание заради акт, с който упражнихме правото си на суверенна нация, подчерта Хейли преди гласуването миналата седмица. Общо 128 държави гласуваха в подкрепа на резолюцията, с която бе отхвърлено решението на администрацията на Доналд Тръмп. Други 9 страни гласуваха против, 35 се въздържаха, а представители на 21 държави не се явиха за гласуването. Централната избирателна комисия на Руската федерация отказа да регистрира опозиционния лидер Алексей Навални като кандидат за президентските избори в страната до година. Причината за отказа е свързана с съдебното му минало. По-рано тази година критикът на Кремъл получи условна присъда за незаконно присвояване на средства. Тогава беше обявено, че той ще има право да се кандидатира за президентския пост в Русия не по-рано от 2028 година. Навални твърди, че обвиненията срещу него са политически мотивирани. Европейският съд по правата на човека обяви за несправедлива присъдата срещу руския опозиционен политик и неговия брат Олег по дело за финансови престъпления преди 3 години. Становището на съда е, че решенията на руските съдилища по делото срещу двамата братя Алексей и Олег Навални са предубедени и демонстративни и постанови Русия да изплати като компенсация общо 76 000 евро и 460 000 рубли. Становището на съда е, че решенията на руските съдилища по делото срещу двамата братя са предубедени и демонстративни. В неделя Алексей Навални обяви, че са събрани достатъчно подписи в подкрепа на кандидатурата му за президент и той ще се изправи срещу Владимир Путин на изборите през март до година. Пред събралите се негови привърженици той обяви, че ще призове за бойкот на вота, ако не му бъде позволено да се яви на него. Навални се смята за единствения кандидат, който има шанс да получи подкрепа и да застане срещу четвърти мандат на Путин, с който той ще се превърне в най-дълго управлявалия лидер от Йосиф Сталин. 41-годишният опозиционер се надява с активни кампании в регионите да бъде създаден обществен натиск върху властта и Централната избирателна комисия. В събота наясно, че Путин ще се яви като независим кандидат, но подкрепен от партията Един на Русия. На изборите освен Путин ще се явят Павел Грудинин от Комунистическата партия, както и телевизионната водеща Ксения Собчак от партия Гражданска инициатива. Също така и издигнатият преди няколко дни председател на Либерално-демократическата партия Владимир Жириновски. Подобряване на градския транспорт у нас и инфраструктурата са приоритет за до година. Така, например, в София ще бъдат ремонтирани трамвайни трасета и ще бъдат закупени модерни мотриси. Във Варна ще бъдат направени интелигентни пешеходни пътеки. 237 милиона лева по оперативна програма Региони в растеж ще бъдат вложени в модернизация на транспорта в 39 големи града, съобщават от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. По-голямата част от средствата, или общо 124 милиона лева, ще бъдат вложени в транспорта на София. Столичната община ще ремонтира трамвайното трасе по булевард Цар Борис III от Съдебната палата до крайната спирка в квартал Княжево, което ще позволи по-висока скорост на движение. Предстои реконструкция на трамвайното трасе по улица Каменоделска от кръстовището с булевард Константин Стоилов до квартал Орландовци. Ще бъдат купени и 13 модерни мотриси. Амбициозни са и проектите на останалите бенефициенти. Община Сливен ще се здобие с 27 дизелови автобуса, а Перник с 15 автобуса на метан, които ще се движат по най-натоварените линии. В центъра на Русе ще бъде създадена нова пешеходна зона. Предвидена е реконструкция на булевард при Дунавски, който ще стане двупосочен и по него ще минава градския транспорт. Така ще се облегчи трафикът по малките улички. Ще се монтира видеонаблюдение на възлови кръстовища и точки с цел дистанционно регулиране на движението.
Специално внимание се отделя и на състоянието на пешеходните пътеки, което беше обсъдено по време на специална среща в МВР миналата седмица. 25 интелигентни пешеходни пътеки ще гарантират по-голяма безопасност на пешеходците във Варна от до година. Чрез система от датчици, вградени в пътната настилка, зебрите ще светят автоматично при появата на минувач на пътното платно. Те трябва да издържат на преминаването на камиони, снегопочистващи машини и друга тежкотоварна техника. Инсталирането на умните системи за безопасност ще стане именно със средства от оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 по втората фаза на проекта за интегриран градски транспорт на Варна. Ще се подобри и диспетчерската програма на града. Светофарите ще се управляват в реално време, което ще облегчи трафика в пиковите часове. Ще се изграждат зелени вълни по кръстовищата, ще се ремонтират основни улици и булеварди, ще бъдат купени 15 нови екологични автобуси, като стойността на целия проект е 37 милиона лева. Близо 30 милиона лева събра за 14 години благотворителната инициатива на президента Българската Коледа. Това стана ясно при откриването на традиционния концерт в Народния театър. За това време са подпомогнати над 3800 деца и 259 лечебни заведения. Инициативата Българската Коледа цели да насърчава дарителството, да помага за решаване на значими за обществото проблеми, които засягат здравето на децата и подпомагат лечението им. 15-то издание е посветено на спасения детски живот, като насочва усилия да помага в грижата за продължителното лечение и активната рехабилитация. И отново коледните теми във Великотърновското село Козаревец посрещнаха Рождеството с вековни обичаи. По традиция там, всяка година в нощта на Бъдни вечер, всички стопани посрещат коледари в домовете си, които обикалят къщите в селото до ранното утро на Коледа. В подготовката за Коледа във Великотърновското село Козаревец се включват няколко поколения, които пресъздават вековни обичаи. В нощта преди Рождество никой не спи, тъй като стопаните посрещат до ранно утро коледарите, които носят благата вест във всяка къща на селото. Стани, стани, нине, стани, господине, стани! Традицията тук повелява сутринта бъдникът да бъде загасен с вино. Бъдника се носи до вкъщи на рамо, за да не опира в земята. Той се отсича от бук, бряст или круша. На сутринта с вино се огася бъдника, който е горял цяла нощ, и пепелта се използва или за лек, или се разпръсква в нивите за берекет. На коледната трапеза задължително присъства празнична погача, а на котлона във всяка къща ври кървавица. Ами, традиционната коледна погача трябва вече да бъде мазничка, нали, с всички съдържания на други продукти, не такива постни, нали, които са били до вечерта на Бъдни вечер. Ами, за Коледа слагаме обикновено, се приготвя кървавица. След това тук при нас се приготвя зели с свинско месо. Хората в Козаревец обаче напомнят, че най-важното на празника е да бъдем заедно с семействата си и да пазим традициите на дедите си. Близо една трета от населението на света празнува Коледа и затова в различните краища празникът се отбелязва с различни традиции, понякога доста странни. Дядо Коледа на водниски или плащ на Рождеството са някои абсолютно нормални преживявания. Дядо Коледа обикновено идва на шейна селени сред сняг и студ. За поредна година обаче тази традиция не се спазва в град Александрия в покрайнините на Вашингтон. От 1986 година добрият старт се спуска с водни ски по река Потомък за радост на малки и големи, събрали се да го приветстват. Санта беше в компанията на приказният персонаж Гринч и раздаваше бомбони. Спектакълът продължи 45 минути, което даде и достатъчно време на дядо Коледа да изсъхне и да се заеме с основната си работа – да раздава подаръци на децата по света.
Австралия може би е едно от най-приятните места, където може да празнувате Коледа. Просто защото декември е най-топлият период през годината. Австралийците отбелязват празника подобаващо с барбекю на плажа и концерти на открито. По коледните празници на Бонди Бич в Сидни се стичат към 40 000 души. Има и коледно дърво за повече настроение. Това време на годината обаче е едно от най-натоварените за спасителите на плажа. Хората често пият доста по Коледа, затова и работата ни се увеличава. Миналата година само по Коледа имахме 70 случая. Трябва да се внимава много. Това важи както за туристите, които не знаят климатичните условия в Австралия, така и за местните хора, които не спазват ограниченията. 873 сърфисти в костюми на дядо Коледа се впуснаха сред вълните на Какао Бич в Флорида в името на една добра кауза. Те събраха 35 000 долара за две местни неправителствени организации. Едната подпомагаща финансово хора с ракови заболявания, а другата за местен музей. Събитието събра и 10 000 зрители. Сърфистите се опитаха да подобрят рекорда на Гинес за най-много сърфисти на една вълна, но опитът се оказа неуспешен. Все пак, добрите намерения и настроението успяха да стопят разочарованието. Следва спортът. Прекрасна, хубава вечер!